Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро, часът е 9. Вие сте с Посветил нас. Аз съм Ангел Бончев. Още тази седмица ще бъдат отменени таксите за пренос на руски газ. Това заяви съпредседателят на ППДБ Атанас Атанасов. Заради повишените такси от страна на България, Унгария заплаши, че ще ни наложи вето за Шенген. Той каза още, че няма да искат оставката на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов, защото по думите му МВР е важна част от работата по Шенген. Русия би трябвало да ни плаща такси за този пренос, а не Сърбия и Унгария. И след като се поставя по този начин въпроса, ние тази седмица ще отменим тия такси. Няма никакъв проблем, за да може да постигнем по-голямата национална цел. През последните седмици Министерството на вътрешните работи е флагман в работата за покриване критериите за Шенген. Депутатите продължават ударно да работят преди празниците. Днес програмата на парламента е второто четене на бюджета на Националната здравноосигурителна каса и Държавното обществено осигуряване, след като миналата седмица те не успяха да се съберат на два пъти. А промените в Конституцията също са на дневен ред тази седмица. А промените в основния закон трябва да бъдат гласувани утре в пленарната зала. Станислав Балабанов от Има такъв народ обаче заяви в деня започва, че депутатите от неговата партия ще блокират работата на парламента. Ние сме 11 народни представители. Ще излезем на трибуната на Народното събрание и ще блокираме работата на парламента, за да не допускаме нито дебати, нито гласуване в залата на промените на Конституцията. Протестно автошествие в София под надслов за по-високи възнаграждения и с бюджета 2024 ясно и сигурно енергийно бъдеще на България организират от КНСБ. В колко часа ще започне митингът, как ще протече и какъв е маршрутът, ще разберем сега наживо от Варсен Такворян. Здравей! Добро утро. Намираме се пред сградата на Народното събрание. Точно в 10 часа служители от КНСБ ще започнат своят протест за искане за по-високи възнаграждения. Шествието ми и митингът в София са под наслов за подобрение на заплатите през бюджет 2024 и ясното устойчиво енергийно бъдеще на България. Събитието ще стартира точно в 10 часа пред сградата на Народното събрание, а в 11 часа от същото място ще започне и автошествие през централните булеварди и улици на София. Пътят, по който ще се движат, е както следва от княз Александър I през площад Независимост, булевард Цар Освободител, Орлов мост, булевард Цариградско шосе, площад на авиацията, булевард Цариградско шосе, нека отново да повторим. Очаква се и работещите в градския транспорта да блокират около 11 часа Орлов мост, което означава, че движението в района на Орлов мост ще бъде прекратено. Благодарим ти, Варсен, за това. Включване още информация за протеста. Очаквайте в новините в 12. Министърът на отбраната Тодор Тагарев заяви, че първите самолети F-16 трябва да дойдат в България през първото тримесечие на 2025. Той коментира модернизацията на армията. В денят започва. Двата кораба са в строеж. Единият вече е на вода и втория е в много напреднала фаза. Бронените машини Страйкър, които трябва да бъдат асимблирани тук в България, трябва да почнат да постъпват от средата на 25-та година също. И в едни кратки срокове ние ще видим българската армия преобразена. И стартирали сме вече върви процедура за 3D радари. Скоро трябва да бъде приключена тази процедура. Коалицията на Александър Вучич, Сърбия не трябва да спира печели предсрочните парламентарни избори при преброени малко над 73% от гласовете. Те получават 127 депутатски места, 250 местната скупщина. Президентът Вучич обяви победа и подчерта, че приоритет на правителството му ще бъде влизането на Сърбия в Европейския съюз. По думите му, неговата коалиция ще има абсолютно мнозинство в следващия парламент. Опозицията обвини управляващите в изборни измами.
Израел и Хамас са отворени за ново прекратяване на огъня, но към момента двете страни имат непреодолими различия относно начина на плащане на прилагане на бъдещото примирие. Това съобщават египетски източници, участващи в преговорния процес. Израелският премиер Бенямин Нетаняху е категоричен, че офанзивата в Газа ще продължи, въпреки шока от убитите по погрешка трима израелски заложници. Нови подробности бяха разкрити около обстоятелствата, довели до смъртта на тримата млади мъже. На по-малко от 200 метра от мястото на инцидента е намерена сградата, в която те са се укривали. Тримата израелци са използвали храна, за да изпишат върху парчета бял плат SOS и, цитирам, помощ трима заложници на иврит. Убитите мъже сами приближили израелските военни, говорили на иврит и са блекли връхните си дрехи, за да покажат, че не носят експлозиви. От армията продължават да не разкриват какво е провокирало израелските войници да ги застрелят. Сега не пропускайте прогнозата за времето. След секунди ще ни представи Павлета Терзийска. Аз ще съм отново заедно с вас в 12, когато е началото на обедната емисия по света и у нас. Разделяме се пожелания за приятен ден. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.